Здравейте! Както обещах, завръщаме се към български класик и това е Христо Смирненски, поет от времето на Третото българско царство. Творбите му са със социална тематика, за човешките недъзи, несправедливостта и прочее. Има и някои нюанси, свързани с приписването му към определен политически спектър, но аз бих казал, че тук сме за учене на български език, а не за евтино философстване на тема политика. А на тема политика знаем, че всички са специалисти, в кавички, разбира се, в голяма част от случаите, но при него има определен контекст относно позициите му и затова може да се каже, че творбите му са отвъд политиката. Впрочем, фона на мини изображението за този клип, което виждате и в момента пред вас, е снимка на квартала, в който е живял в София. Ючбунар като име по това време. Друго. Отива си рано от туберкулоза и да, мисля да не продължавам повече, защото сме тук за практическото учене на езика. Но ако съм ви разпалил любопитството, лесно може да намерите повече информация за него. И така, да действаме по същество. Заповядайте в същинската част. Можете да натиснете на връзката на екрана.